И аз не ги познавам, ама как ти иде. Красиво! Всъщност, вече познавам един моден дизайнер, Таня. Много ми е приятно. Първото ми име е Бате, второто е Енчо. А ти как се казваш? Таня. Моден Таня се казваш. Дизайнер. Добре. Добре. Красива усмивка. Аплодисменти. И след модната дизайнерка, може би една фризьорка е на сцената, защото има много интересна прическа. Фризьорка ли си? Не. После ще си говорим. Аз се завърти да видим прическата. Оли, каква сложна плетка. Кой ти я сплете? Мама. Тя да е фризьорка. Не. А какво работи? Работи от данъчното. Какво пред от данъчното? Го правя компютри. Аха. Защото там е още по-мъглива администрация. Тати какво работи? Продава цигари. Хубаво. А пуши ли? Не. Само ги продава. Да. Ти сега какво ще ни изпълниш? Песничка или стихче? Стихче. Силен глас имаш ли? Защото така както говориш е малко тихичко. За да си добра, за да станеш телевизионна звезда, трябва много силно да говориш. Да. Добре, давам ти микрофона. Успех и смело. Родна речо, майна сладка, що звучи навред край мен. Реч на мама и на татко, що говорят всеки ден. Тя звънти, когато пея в радостни грихти. Вечер приказки на нея, баба тихо ми реди и над книгата унесе. Родна реч ми пак се пти, милва като нежна песен, като утрен звън трепти. Браво, абе не чувам аплодисменти за това. Абракадабра, симсала. Това не е ли вълшебна дума? Не. Искаш ли да изчезнеш? Сега бъди готова. Не. Абракадабра, симсалам. Няма те! Къде изчезна? Къде отиде това на тебе? Къде си? Ето го! А магиосниците, вълшебниците използват абракадабра, нали? Да. Ама това е само за майтап. Но иначе, моля, благодаря. Хубаво, като вълшебни думи. Твоята майка какво работи? Оправя компютри. В данъчно. Да. А пак баща ти? Продава цигари. И баща ти продава цигари. Я кажи, кой е по-главен от майка ти или от баща ти? Кой е по-главен двамата? Майка ти или баща ти? Не знам. Кой командва вкъщи? А целуват ли се? Не. И какво правят, като се приберат вкъщи след работа? Какво правят майка ти и баща ти? Не ги забелязваш? Крият ли се? Не. Добре ли? Връща се баща ти от работа, какво прави? Не знам. Не си ли събува обувките? Да. Съблича си дрехата? Да. Влиза да си удари едно душче? Да. Сяда да яде? Да. И като яде се капе? Като яде се капе? Понякога. И майка ти му се кара? Пере го направо. Я кажи ти каква ще станеш като пораснеш голяма. Моден дизайнер. Заеха го място, имаш само една бройка. Няма места за модни дизайнери. Какво най-не харесваш да правиш? Коя е най-омразната професия? Не знам. Няма такава. Всички професии са хубави. Да. Добре, пожелавам ти да станеш втория моден дизайнер, въпреки че вече го заеха мястото. Ако няма места за модни дизайнери, какво правим? Не знам. Не знаеш. Добре, да го измислиш. Красива усмивка към камерите. Аплодисменти. Настана време да видим и следващата участничка в нашото шоу. Кой е по-най от сцената ни в Разград? Радост, с радост ти стискам ръката. На колко си години? На 3. Силно кажи, че не чух. На 3. От Разград ли си? Да. Защото разбрах, че има и от други места дошли тук наоколо. Ти ходила ли си извън Разград някъде? Да. Къде си ходила на друго място? На Чехия. Какво има в Чехия?
Парзалки и люлки. А ходила си специално до Чехия за люлки и за парзалки? Да, Това знаеш ли песнички и стихчета? да. Я да чуем какво си подготвила за днешното шоу, но искам от тебе. Сега ти давам микрофона. Много силен глас. Песничка или стихче? Песничка. Ще слушаш пианото. Там е пианото е Пламен. Ето го, готов. Ти готова ли си? Да. Хайде, смело. Зеленчуци, който не яде, той голяне, те да порасте. Не ще има родови страни, всеки ще го победи. Ковчето вика ела тук, рапата крещи тя напук. Леля зелка, къдрево се смей, а домата червеней. Ти обичаш ли да ядеш зеленчуци? Да, Какво обичаш повече? Месце или зеленчуци? вижте, Какво най-често готви майка ти вкъщи? моркови, супа с моркови и картофи. А месце слага ли? Да, Какво месце слага? заешко и пилешко. Аха, и знаеш, интересно е това, хубава рецепта. А тати какво работи? На офиса Какво се прави в офис? В офиса какво се прави? работи. Ясно. Аз мислех, че само си стоят и си цъкат на компютрите. А ти какво ще работиш, като пораснеш голяма? Работа. Каква ще бъде твоята работа? Знаеш ли професиите? Не. Не ги знаеш. Как се казва, какво работи фризьорката? Правя прически на другата. Ето, да, знаеш. А какво работи миньора? Не знам. А знаеш ли какво работи кокошката? Не. Кокошката какво работи? Яде. Кокошката яде. А друго? Какво ни дава кокошката? Освен месото. Месо? Да. Разбрах за вашата супичка. А друго какво дава кокошката? Не знам. А мляко ли дава кокошката или яйца? Яйца. А кокошката защо не може да лети? Защото не е птичка. И как да не е птичка? Какво е? Кокошка. Не е птичка, кокошка е. Не лети, за да не си щупи яйцата, затова не лети. А петела какво е? Петел. И какво е петела? Птица ли е или не е птица? Не е птица. А каква е връзката с кокошката? Той е голям, тя е малка. Аха. Той е баткото на кокошката, така ли? Да. А не е ли мъжкия на кокошката? Да. А как се казва женското на коня? Не знам. Кобила. Да. А как се казва едно мъничко конченце женскичко? Пенка. А как се казва мъжкото на овцата? Не знам. А? Един в овц. Да. Да, овен. Как прави овцата, знаеш ли? Да. Как? Ме. Как нищо не чух? Ме. А кравата как вика? Му. Ами кучето? Бол. А котката? Мяу. А влака? Туту. А крокодила как прави крокодила? А червейчето какъв звук издава? Не знам. Красива усмивка напред към камерите, радост, аплодисменти.
Мили приятели, уважаеми телевизионни зрители, много ни е мъчно, но трябва да се разделим с този прекрасен град Разград и с неговите деца, и с неговите лудогорци и лудогорки. Чакат ни в други градове. Но преди да се разделим, ще отличим децата, като започваме първо с най-артистичните по наша преценка, защото смятаме, че са много подходящи за нашето училище за артистични деца по-най. Ето ги Яна и Роро. Заповядай, играчки Зим. Подаръци от играчки Зим и по един подарък от детски продукти Чиполино. Заповядай. Може да си сядате при местата и дойде време да видим кои са мистер и мис Попоней в края на нашото шоу от площада в Разград. Това са Изи и Борко. Получават подаръци от Имахинариум. Заповядай. Подаръци за двамата победители от бисквити за куска. Заповядай. Какво? Благодаря. Подаръци от паста за зъби Билка Лайфстайл. Заповядай, Изи. Благодаря. Подаръци за децата от издателска къща Хермес. Заповядай. Благодаря. Подаръци за децата от Марсел Тойс. Заповядай. Благодаря. А сега да видим дали ще има сватба. Изи, ти искаш ли да се омъжиш за Борко? Да. Борко, ти искаш ли да се ожениш за Изи? Да. Целунетни са младоженци! Завършваме кой Попонай с сватба тук от площада в Разград. Отиваме направо, не знам къде ще видим. Хайде целунувате, мъжът си. Хайде де! Защо? А после, добре. После казвам. Стиснете си ръцете сега и се поздравете, защото сте победители в нашото шоу. Хайде, дръжте се за ръцички. Ето, не знам дали ще има сватба, но съм сигурен, че ще останем приятели за цял живот. Както те, така и аз с тях и с вас. Гледайте ни всяка събота и неделя по TV7 и Супер 7. А сега... Тази неделя в най-шумното